И здравейте, потребители на YouTube, аз съм XM7 MDX и тук с мене са Робин и Мът Крипър. Не там. И аз ще започна една нова поредица в сервера Ironcraft. И така, този епизод ще е PvP. Ето се качи. Айде да се бием. Надяваме се да гледате този клип. Да. Естествено, че ще го гледат. Иначе, Тук някакъв диамантен слез. Който не го гледа, Джайл и бан от админите. Стига, те са базикът. Стига да не стресните хората. Не е вярно хора, да не са стресните. Убих някакъв, взех брони, които са... Крейзи Evil Blood вече ми е тем. Здрасти. Здрасти. Той не е тем ни е. Пожелавам ви приятно PvP. Нали ви... Чакай, нека аз говоря. Точно ли беше най-заклетия? Точно ли беше най-заклетия враг, бе? Тем и ми помогна да се измъкнат едни хакерчета. Абе, защо ма шиба? Ми кажи, тем съм с Робин и точно те разли. Някакъв ма зашиба. Стоя, как беше? Някакъв тук ма зашиба. Кой ти защитава, бе? Кой ще... Не, стопето ли? Охо, ти е най-големите врагове, къде са? Ето, Дарк. Сори, че те ударих. Този Дарга е голям хакер. Виж, потъна в земя. Приеми, бе. Приеми, моля те. Нали, някакъв тук хак админ? Не, си правим яга. То сега ще го цепим. Да, бе, мене знаеш как ма цепи този хакер. Двама ме цепат хакерчета. Къде си? Ето тук двамата не са ми много голям проблем. Не стига, че аз съм хакер. Не трябва, YouTube, не ме слушайте, не съм хакер. Не казвайте на админите от Ironcraft. Спокойно, не съм хакер. Всеки чу, така че... Наистина не е хакер, но... Сори, че... Имам хак само за спасяване. Робин, питай ония как се пише за тъпа. Де да го знам. Как се пише? Брат, тук някакъв ма цепи слък и много ма изнервят тези слъкове. Да, и аз. Споко, брат... Напиши нещо в чата, да видя как се пишеш. Аз ли? Да. Бързо, че тук един го заклещихме. Да, видя го, аз го фраскам яката. Бе, той не може да се пръсне, бе. Той има много тия, там какво се викаше. Не може да се пръсне. Приеми, бе. Брат ми, не може да се пръснат тия. Ти не ми пращаш, тъпа. Добрата баба Цуцуана, то ще ви смачка всичките. Да, бе, не ти пращам. Сега съм в битка и не мога да ти приема, трябва да изляза от битка. Чакай малко. Баба Цуцуанка. Ки си маскери. Готово, приех ти. Подготви, защото тук сме... извиняй. Нищо, давай, бой. Приех ти. Не мога бой. Приеми пак, че мръдна. Фари, пращай. Мари, помощ! Някакъв лут хакер ми пръсна. Добре, приех ти пак. Мале, някой хелп ми. Да не мърдаш. Аз... Тука ли си, бе? Къде да седна, бе, пак? Аз ли? Говори така, бе. Те смачкам. Сега идвам те мачки. Приеми! Тук някакъв хакер не мога. Аз ти спасявам, дай бой! Бой, ще го смачкаме! Бой! Опи, почнака за сила. Мъртъв съм. Бягай, бе. Кой ти е казал да стоиш така? Мале, този големия хакер. Да идвам ли да помагам? Не, ти нищо не можеш. Брат, бягай, Робин. Аз съм мъртъв. Брат, аз познавам най-големия хакер, ми е братчет. Най-големият хакер. Да, бе, не може така. Джони Ит е най-големият хакер. Ама ние с него сме тим. Джони Ит. Чувал ли си за Crazy Boy? Да. Да, това е Crazy Boy. Аз му имам скайп Анимус.
Не, Джони Ит. Джони Ит не е. Ето така се пише Това той. не е Crazy Boy, бе. Ето така се пише той. Аз му подарих скина. Той беше мой скин. Той е най-големия хакер на света. С него сме теям. Това не е Анимус. Не, той е само с боди... с... А как То му е си скайпа? ти- Имаш ли му скайпа? Да, Danko.Marinov2. Значи не е той. Ама той е най-големия хакер. Има защита. Брат, знаеш ли, като ходя от тях, знаеш ли, знаеш колко хака са му надрусани в компа? Да, бе. Нами около 10-11 те хака. показа, Данчо, как беше? Те го Данко писа на точка- скайпа този скин. Те го писа Джони Ту. Да, да. Аз му пратих покана в скайпа. Добре, той има около 11 хака на блъскани. И ако някой админ гледа това, желнете го. Честно ви казвам, желнете го. Ама сега снимаме, нали? Да, снимам сега. И мисля това да е за първи епизод. Надявам се да не ви е било тъпо. Сега го... И това беше от мен. Аз бях Хикс М7, MDXC и с мене бяха Робин и Мъра Крипър. Кипър. И абонирайте се, лякайте клипа и така. Чао! Бай.